В Оксфорд сме на един площад с църкви. Стръгнах да правя снимка, обаче то видео започна да се прави с мадам Цицони. Тя много ненавижда тези готически сгради. That's true. Много депресирана се чувства в тях. That is true. Ето го мъжкото, ето го женското. Да, и това символизира мъжкото начало. Има и часовник. Най-вероятно има и камбанария. Ето тази сграда тук. Тя е женското начало. Изключително много азиатци, африканци, европейци, хора от цял свят. Италианци също. Италианци. Пакистанци, индийци. Много, много. Африканци не толкова много. Всеки идва да се изучи тук. Да се намери късмета. До живота. Да му се усмихне късмета чрез изучаване на някакви измислени науки. Науки. Let's go. И също така е много скъпо в Оксфорд. Най-мите са 2000, 2100, 2200, 2500 паунда на месец. Това е заради студентите. Възможно, да. А пък цените на имотите са от 500 000 за една междутурна къщичка и само нагоре. Милион и половина. Стандартни, нормални къщички. Те имат и летище. Летище има Оксфорд, знаеш ли? Оксфорд? Да. Не знаех. Виж тази Gilded Door. Тие са азиатчета. Това мандарини е. От коя ли провинция са? От коя ли китайска провинция са? И ето, пълно е с древни зелени площи. Изключително зелени. Изключително древни. Да. Има много хубав бюфет тук в Оксфорд. За тези, които не знаят какво е бюфет, отиваш там, плащаш 20 паунда и ядеш на корем. И има много видове храна. Преди няколко дена бяхме в Кеймбридж, но по-не бяхме очаровани там от града. По-не бяхме доволни. По-не зациклихме там. Тук зациклихме на място за 3 дена. Е, там има някакви graduation-и. А, ето ме и мен. Здравейте. Бе, изобщо доста тренди местенци.
Ето сега ще излезем на главната улица. Hotel. Hotel and bank. Bank and hotel at the same time. Хм. Ето ги прослучите английски автобуси на два етажа. Ей, това е една от главните улици. Ами това е. Абонирайте се за канала и до нови срещи. Нещо имаш ли да казваш? Последни думи. Ви обичам, I love you, I miss you, I need you, I want you. Goodbye.